Това ме направо на бакара се насера. Бах ти рези. Я вади автомата, бе. Бега, бе. Можем да се отвори първия път. Майко, не мере се. Гледай, какво става. Направо станахме... Мога правя рубли ли, бе? Гледай, бат. По-форджвам парици. Така, откъде са влазени чати в магазиния. Зимите пасници. Тук нагоре ще да. Айде. И ги почваме. Ево си, бе. Зими тия песничета. Какво си? Не намираш никакъв? Човек не гладен. Имаме някакви бири. Няма стрес, ще се. Нощните ми приключения пада са по фрака нещо, ама нищо не загубих като интересно случки. Намериме, само къде намериме малко оръжие и това те беше. И си ги ще рейдваме Коцо, на Коцо магазина. Повъртах се у базата, пререждахме сам натам. Ето, сует, това ще търся капацината. Така че нищо интересно не стана на стеска. Сбиеме се с две-трима. А това е нормално за петък вечер. Тия много са надъхват тук. Не дойде да сегаш, момчена. Какво ще сегаш ти? Тия са отвънка да се оправят. Тия са отвънка да влезнат вътре, има насерят. Айде. На Коцо магазини. Това да носа хладилници и не са такова моргат. Ротен флеш, гледай. Пасни, да. Това ще го дняка. И станаваме на Нерес. Взими ти опасниче, брада. Мале па си як на дуда да го е. Оли изеде боя. Къде сте, суеци? Гледай колко боя да ти е, момче. И левел дигнахме, не еме якито вече. Къде ни предпазва от смърт. И ти като умра всичко става от зле по-зле. Ама тук ще има яко заяни и запини. Повече запини. Взими това песница. Направо ги правя петък вечер, момче.
Лади. Дай. Чакай само уиски. Това за рейндж вепън ще е добре, защото по-натам ще сме само с них. Чува дали да не... Айде, давай. Бирета. Вода трябва да направим такова фиксо за Dew колектора. Но не мисля трябва да има Terra White. Дебеле. Това обаче много държи на бой. Направо ще ми умалеят ръцете. Гледай го. Стига му да качава, бе. Тук нещо. Хладилника. Тук ми се струва, че има смарад. Ама ви? Его е. Живи там. Курка пан ще ми прави тук. Ми влаза до гръб. И аз що не ударих една бира, се разправям с тия ми. Камината ни намале. Ма няма проблеми. Положението е под контрол. Гъби, компоте, томати. Алоe вера. На Коцо магазино. Ние спокойно може да си лутваме тир 3 пилайни, така. Не сме задължени да се разправяме с Набако тортиите. Трябва яко сбираме, трябва да правим Dew колектора за вода да има. И трябва да събера... какво е чорапе? Им тия чорапи. Да ти не е ладовина. Да направим крусибъл, да не мога да почвам да лееме стомана. Ти накъде бе, Суек? Тук е време да се пие една бирица, няма начин. Къде са? Видей ги къде са. Има едно бире. Що, виж къде са настръбил, като свиня от детелине. Гледай какво става, като шибне едно бире. Ева тъпеш. Аре, парайте доле, бе. Парайте вие бъхтало. Насрах ти е. Его е тъпеш. Направо се избръзах и нищо не направих. Не бърж да претарашиме тук. Имам нещо интересно. Да совнем. Давам... това ще го сложиме. Суперчарджер мод. Значи иначе моторетка ще намере се. Ще правя 25-27 км сигурно. Това дойде от никъде. Имам само два локпика. Нашия шанс да ги чук. Давай на чичати. Компоти, сокове. Къде е мейлото, бе? Нещо смрат.
Защо не мога да видя къде е най-луд? И, баце, ние сме се изгръбили, пане. Така че да да ставим разни работи. Алармата ли пущих? Ако ме интересува ти е ста аларма. Fire Station на Нерес. Късли ти го жи тук. Да сме толкова далече да не мога да оставим нищо ли? Егое. Значи ще направим едно такова. Ще направим един мод, да може да идем от друг биом. Да видим кой биом ни е наблизо. Ако отиде там и он не знае за какво. Сега ще идем му пръста капитан. Има ли нещо за ягня? И макароне. А това още пищи. Айде, баце. Айде. Суек. Няма да го бъскам по 15 минути и го откача. Стига сте се навратаряне на сама. Що ще излезеш от тесничетата? Така, дай ми дръва. Нямам едно дърво, гледай. Къде нямам едно дърво, бе, човек? Шашов ли си? Или на шашов дрейте носиш? И аз съм кьоръв, не мога видя едно дърво. Ти кашмеро. Ще ви моля ме неко стол да строшим. Аз ще станарата. Пак ви лагна. Трябва... Вземе шоколадо. Боге. Тук се правил на лок, тук се правил лева. Право 7 и така. Знаеш какво? Я турим това да се... Да събира да мелтваме железо. Има ли въглене? Това ще отнеме завинаги. Ще идем с 4 за сега. Ти за едно се повъртат покрай мене. Гледай го това суе. Ява. Врателе като ненормално. И това те е слад. А то луд? Луд това е забръзал. Иска то сказка колко бой от нас. Айде, на кружка да станеш.
И какво ще ми дадеш? Може би ти се повърти заради алармата. Стига се преди на Суек. Гледай. Тая маска имам. Чука ми трябва втори номер. Ще го взема. И я пише тебе да еба. Така стане 8 часа, даде да видим до дрътия. Да разпродадеме разни работи. Ма първо ще разтвариме. Даме това тук. Това на какво ще се скрапне? Пише ли? Чакай да видим. Това е добре. Това нощ много ще ни трябва. Това ич нема ни трябва. Патрони. Да видим ако даваме тук, ще мога да ги префърлим. Сложим опарц това. Опарц. И крафти на армор тука. Да идем до дедо. Камо. Гръмпи пъб. Ай, бре, куче, това че е куче. Отворя ли ще е Суек? Знаеш какво тия чепици колко пари струват? Morning. If you try to... I sell to anyone, even morons like you. Добре, я да видим какво имаш, морон. Tactical flashlight. Hold F. Дебро ми е. Дали да не взема? Айде да взема, си имам пари. Тук, какво ще ми дадеш? Мъда. Купиме това. О, я гледай Forge 2500, но без пари. You cheap ass son of a bitch. Да, That's all you're gonna buy? Да видим това на Look, километри. blockhead, it's a deal. Disappoint me, and you'll find yourself on the wrong end of a rope. Да, бе, оставих си бирите от базето. Плякай с това бегаче. Ма това квест е усвет, бе, момче. Това ли вишка ми дай някой да изчисля? И съм гладен.
Ай, видим сега какво ще стане. Така ще имам едно кафе. Това кафе какво ми дава? Това ще ми помогне с песничета. Ай! Ама. Доле под вода. Гъци. Направи пръснах капацината, момче. Прави лупих тиквата. Да, нещо жена, че съм прегладнел. Даде квас, да, добре, ама... не изяваме, нали? Излай. Нека се скри от кенефа. Каска! Тере. Нещо ми се твична ръката. Нещо да ям, бе, суек. Гледай какъв си нерез. Това знак на скета, не мога да... Гледай как ми... излезна от нищо за тази печа. Има страна. И разни туалети ми дава тука. Радио и телевизия. Его е. Добър ден. Ние сме за вода. Как ме заклещи това свет? Това нека се блъска. Ей, това не умре ли, бе? Ти не умре ли, бе, човек? Не ядеш ли някаква дрея или не ми ядеш някаква дрея? Оно сега видял на връщане, трябва да мине през града да вземе нещо за яйни. Гореле! Така там си дръж главата у земята и не мърдай. Тук нещо? Асид, масид. Oil shells. Припадайте. Ще ми излазва на гръб тази печа. И така, къде се забързвам? Слеза ли дебелата? Яшо в песницата. Его е. Как ма стресна тая. То най-накрая проби. Ние сме вишка. Менерес. Правилния разкина. Open pills. Това няма да ядеме. Първен патрон ни даде. Това не е зле така. Нани first aid-ове. Те са важни, аз всеки път ги оставям от бараката. То къде сака да проби него е? Гледай, сакаш му налета от гръб. Ай! Или не дай твоя работа. Не се връщам обратно. Но трябва да минем през града да вземем нещо за яйни. Да разтваряме малко бегача. Аде. Тия работи къде са тук? Айов. Пристигнаме. Та мъртва гладна. Да видим сега този суе какво ще ни даде. It'll be a good... I'd shake your hand, but I bet you got dysentery, the way you smell. Shotgun shell, бе, момче. Я видим какви квестове други има. Теч.
Няма Name's един not фетиш important. наблизо. Well, good luck. By the looks of it, you're gonna need it. И аз съм гладен на вълк. Трябва да идем до базата, да взима вида, ям нещо. Кама е базата? Остава! Взимах това мод. Я видим си. Трябва само да игра един китак и това. Банана, змей! Стига вреще. А това сигурно ще е за автоматиката, да го е. Това губа да оставим за после. За мотор. Ще оставим и това окрафта, защото... Ние сме готови за мотор, бе, момче. С тия моторе, бе. Али да треснем този квест на бръже. Ти ще се подушиш. Гледай къде се заврехни. О, бако, гледай. Я отигра една песница. Много песничета изяде, бе, момче. Бизнес нърду. Какво се случва тук? Взими от тия песници, бе. До де се изправи. Направо у въздуха я млатих. Стай! И с тия тресиращи патрони къде ми дай. Medium caliber armor with good performance. Good damage and penetration. Pitch and penetration. Ей! Добре, айде. Я! Гръвото. Сега какво ми беше да вземе чентето? Бърже преровиме. Заимане. Ще интересно.
Така, се качваме нагоре. Кир, ти мисля, че ни трябва после да правим патрони за... Ева, сине! Че ни трябва после да правим... Гледай го, капесуек! Правим патрони за помпата. Абе, тия са станали яки надудели, нещо съм загубил тренинг за 2 дена. Направи побръх от песници тия, двамата. Та гладна. Не дай да даваш толкова много лови неща, що направо не знам. Некъде надоле. Къде надоле си е? Първо ми викаш, че си нагоре. После ми викаш, че си надоле. Камата. Айде. Което че това е свършено. Ще ядия да рейднем колицата. Но ми дава по-ови неща в колата, отколко да... О! Ева синко. Но дава по-ови неща в колата, отколко мейлото. Ще да видя дали оставих. Това мисля, че ми дава двигател. Обаче си оставих гачния ключ. Какъв съм мерзавец. Еме пециклета. What afternoon? If you bring me a cold one, I might give you a discount. Але, аз вземе яденето. Виж други работи е. Клиер зомби на 2 км. I got just the job. You better not fuck this up, or I'll cut your goddamn throat. О, много ма страх. Направим това, което ще е бързо. Как така ще му докачиш, тия да те докачат, а надолу сте с кривите чепици. Тук ще се влаза от земята. Взимахме някакъв пищак. Това UPS 45, това прави добър дамидж. Моя колко прави? 63. И това прави 63. Това е с 45 калибър. А това е с 45 калибър. Мали двете са UPS. Ма това левел 2. Каква е разлика? Май бас ми мах. Влазаме надоле. Пропадаме от тази тиния. Суеци. Къде сте? Я гледам. Какати! Виж къса била зазидала от страната това нерес. И тая яка надуда баце, аз ще държи на бой. Сега видим какво ще ни даде. Нещо за гнете, да направи от нас тази тушонка. Нещо мишката ми се побръка. Айде, най-убавия лут
Направо... Беги. Това мод го имаме. Някой обикаля отвънка. Е, видиме за някаква броница. Абсолютно нищо. Това си е разочарованието. Яш? Отгоре. Тръгнава към стълбите това буклук. Ти гледай само как ще сака да идва до... Абе. Къде биеш, пан? Това... Били ли сме тука? Дрежки. Тук шкафченце. Кожа, кой ти е да. Тук ключето. Пълно... Ай, тук... Я гледай тук. Да, не си. Не сигурно тук ще изкочиме. Папа сме жадни. Какво беше името на нея? Арлин. Мене мога да разбера тук ли ще изкочиме или от тук изкачваме. Тук няма шахта. Бе, си оставих френски ключ. Изядат пестиците и тая. Бе, да свиме. Ще идем и до снего в скоро време. Ще трябва да мърдеме нещо... Много лабаво нещо. Няма напрежение. Дали е наредно тази къща на по път? Дали ще не даде нещо? О, аз съм се претварял. Ще оставяме нещо у школника. Не ми тия песници. Какво е това са? Някакъв инжектор. Стимуланти. И аз стимулантите ги най-обичам да момче. Време да се боцкаме. Уникален лут ни дава тук. О! А пък какво са? Да ги сложим. Тези ядени, кондензирано млеко. Бирица и 2-3 яйца. Гуджоле. Айде да се качвам горе на втория етаж.
Ма тая къща много паянтва нещо ми се ви. Джони! Така като мръднат от последния момент и ми избегат от песничетата, така ме дразнат. Да видим на другата соба какво има. Тук ще има някакво дебелак. Нещо, някакво бонусче, няма ли да е така нещо? Нещо хубаво, нещо... Тук моля ли се излиза някъде? Ах, това за стриминги на времето. Ми? Да е тия свети, аз сам се ти времето. Ма ще направя някакво от тия екипировките, къде ни позволява да идем от друг биом. Да стане малко по-интересно. Тази гора стана лесна. Ма ни трябва някакво превозно средство с повече место да слагаме в него. Какво е това? Ей, тази кабина, тази хижа на Нерез за база. Много далече да е. Това като му върнем квест на това сигурно ще ни даде, че сме стигнали максималния брой за ден квестове. Ще е ред на нещо левел 3, а така нещо по-трудничко така. Да има интрига. Може да се сбием с някой от Фера Уайт. Ама това може да ни набие кофите. Автострем. Преди някой долата изде. Ето това суек. Ма направо съм безсмъртен с тия боксове така. Къде е базичката? Нема. Това ще го правим на хорд база. Няма начин. Близо до нашата база. И е идеално. Оставили сме широко отворени вратите. Що така не обичаме. Хайде, разтварвай. Не бе. Чакай една бърза проверка. Ей, мога да направим Radiation Gear. Това на Нерес. Мога да имаме у изгорелата гора. Тук ни трябва 2 лензове. А за Snow Gear какво ни трябва? 50 кътън. Значи ще я да набера. Ще я набера памук. И ще... О, имаме малко дърваче. Пуснем кюмбето гори. Това е много важно да го не забравяме. Много важно. Търсиме това модовете тук. Сега видим дали мога да бъди сме това червено. Ей, бъди се го бе. Сега видим. Бъди са ми, макарите ми бъди са. Патроните трябва накрая, нали? Знаеш какво? Така, изпразваме патроните. Ще сложим левел 2 от този пищак. О, аз съм пълен с патрони за това.
начин влазам направо на нож. Това колко... Ей, това няма патрони. Добре. Сложим това тука. Иди да вземем патрони за това пусиняк. Патрони ни трябва за това. 9-18. Ей. Ще ги взема. 43. Трябва да си направим някакъв сейф за патроните. Ей, това паса напълни, трябва да набера стомана. Аз сигурно имам стомана да го дигна още един път. Имам. Така, дай си ми френския ключ. Право. И дали я не вземе... Това изпразнах ли? Къде са ни би... бирите май са ни тук. Къде са ни бирите? Тук има кафе. Къде оставих бирите? Ще караме без бири, басо. Ние може да скочим тук. Well, looky here, boys. We got ourselves a real-life hero, and now he wants to be paid. Вземе. Кое е гладна пак. Кафе, дайнер, това ще не даде ядене, Симпсънс, Фокстрот. Хайде вземе нещо за ядене. Well, good luck. By the looks of it, you're gonna need it. И вземем нещо за ядене. Я сигурно съм го рейднал това преди. Има ли бутон? Трябва бърже да съберем малко. Малко котонец. Колко ни става? 8 от 20, мам. Ние не мога да дигнем за една седмица това. Да идем в втори тир.
Давай котоно. Беше ни 50 за шап. За снежния биом. Почини си малко. Ма ще избираме така леко по леко. Къде да намери? Ей, трябва да си направим и като бъркачката. Трябва да дъбълтапнем колите. Много ви неща ни даде. О, тук ще почваме. Това съм го приел на база. И преди. Те отгоре. Айде. Айде, мамо. Бамбеме гладни. Това ще се осмърдиме, тия ще ни надушат смрадове. Без да ми другата консерва, какво е това? Тушонка. Отваряме боксовете и ги почваме на къси пасове. Това заключено. Отиваме на сам ги. Ево ме око. Ей! Два пъти ще я пропуща. Суек. Рапаме неко друга бисквита. Пъпишка се изтръси баш пред нас. Леко, бац. Леко, не засилвай се. Стигаме по това. И тия постигна много. Въобще няма дам никакви пари за нищо. Айде да видим сега колко време ще въртиме. Отключене да я справиш. Еба си майка. Ей, те това! Виж ми се да не справя с тия нерези. Ча го изтумим. Ей, това дава... Не, ще правим яйца с бекон. Добър ден! Жълта вода.
Е. А! Еми, това беше всичко. Къде ме четето? Те са го оставили отгоре. Ай, сега да видиме. Ултимативния лут. Това па са какво, момче? Граната. Блок 25 граната се използва за в GP25. Ау, добре. Значи това слагаме пушката. На G25 какво ще да това? Ма добре, даде ми 2 кърбава антибиотика. Това значи, че кога ни фане клеката, може да се излекуваме. Така. Може би да направим това за... Да не е базата. Това ще направим за... Ден едно за... За хордбейза, първи. Чапе педалите. Гранатите и патроните ще ги оставят тук. Не съм знаел, че умярите ни дават мас. Ей, да, ми рън спит. Трябва да сечеме дръва, че ни трябват за базичка. Пърстеят ще го оставим тук. Ние без тия двете. Оставихме колелото. Аз съм го обрали. Айде да дойдем да върнем квеста. Въпреки, че няма ми го зачете, ама няма нищо. Видим, ако мога да купим нещо интересно. Happy? Now that you did the job, I guess you ain't that damn bad after all. Money talks, bullshit walks. Money talks. Може би да купа нощното гледане. Да, бе, ще взема нощното гледане. Тук нещо интересно. Кулер. Ничи не ми трябва това. All that gawking at goods and that's all you buy? Exactly, buddy. Правя си сме с нощно виждане. Гледай. Малко мъгливо, ама... Така. За да вземем по-объв лут и понеже зимата ни е наблизо, трябва да събереме бутоне. Значи имам около 25 некъде.
Трябва ни поне 30. Направо ще влизам от тази поляна тук и ще почвам да сеча. Готово. Айде сега да направим зимната екипировка и някой друг блок и ще почнем на хората бейса. И събаля ще имаме до зимата. И там ще става смрад. Дебеле, къде се влачи там? Всеки път спирам тук те пред вратата. Не съм слагал чай тук. Тия не знам с кого ги влачиме с тази. Камо го дебеле. Аймо напукаме джамовете. Еве, суек. Направо му рипнахме раменете. Ей, паша са... Отстрелихте като бракуван комбат. Така. Аре, почваме сега. Snow Gear, Craft. О! Имаме тук 3 локпици. Да направим билдинг блок 50. Гледай го цено. Айде го е. Пъпеш. Така. И трябва да ги запълня да че всеки път ще пропадам доле. Ще оставим едно да има да автоматично да го сгубяваме и вземе чуко сназе. Айде, тръгнали сме. Тръгнали сме. Къде беше това? Money nerd. Огущ. Тук сигурно има oil shell отдолу. За гориво. А! Напуках им остъклението на тия. Добре. Си. Качваме се нагоре. Мале. Гледай за какво стана въпрос. Тук има още една стълба. Идеално. Идеално. Направим един хач. Добре, казах, направим. Така. Това не ми трябва за сега. Го е. Качване е тук на Нерес. Така. Що? Добре. Така. Сега. Адванс, баце! Ей! Просто.
Не, това не ме ни свърши работа. Сложиме... Какво ще сложим? Ей, 5 минути ми настави тая да си почина. Това те ще сложим. Големо въртане, човек. Така, мисля, че тук ще мога да ги докачам. Това ще е тезгял, къде ще им копи. Happy Rotation. Тезгял, къде ще ги обслужваме. Така. Copy Shape Rotation. Тук ще сложим едно от тия те. Защото тия са гадни копиленци и ще се вмъкнат. И ще стане смарат. Така те. Сега ще им сложим едно от пак едно Copy Shape и Rotation. Същата работа тук. Така, и тук ще сложим един от тия квадрате. И горе-доле сме готови да ги обслужваме. Така. Преди е падна се прибия като куче. Слеземе тук. Ще мръдаме велосипедо. Така. Това ще... Едно. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Трябва да почнем от тук. Сега видим централно ли. Направо съм на нерес. Много проста архитектура, обаче е много ефикасна. Значи им сложим едно полче да се движат на него. Така те. Леси, ще го триквам малко. Ах, мамка. Оп. Така те. Аде. Значи, ако падна, ще си изчупа крака, ама няма за нищо. Така. Какъв цвет? Още е бел. Тук сега ще им сложим едно от тия. Кама го това от ъгъл. Да могат завалите да стъпват. Copy-paste. Така. Силни ще се качват по стълбата тук. Ще се задържат таба на парапета и аз ще ги бъскам. Тук ще ги сервирам. Какво им трябва. Чакай да сложим чука да го апгрейдаме. Ясно. Единственият проблем, къде виждаме, ако почна да се вмъкват тук отдоле. Обаче да се надяваме, че е прекалено тесно. И сега ще им сложа по една стълба да се качват. Така те, от всички страни. Почвам от тази страна такива. И аз да мога да слеза надоле. Нали се сещаш?
Така. Те. Оп. Елементарно. Просто. И много ефикасно. Слагам и от трите страни, ако по някаква причина случайна вземат да щупат стълбите. И да не може да се качат, си качат. Трябва ни още. Правим още 20. Ей, забравих, че за този мод ми прецаква това да е рецептите. Не 120. След това. Нема шипове да слагаш. Нема... аз съм малко коблстон. Браво. Нема шипове. Нема пиратки. Нема моби. Може да сложим някаква мрежа. Нема, дай Боже. Аз ще си мисля, че за първия хорд няма и да ми трябва да го правя на коблстон, ама ще ми направя доле да съдите да са яки на дуда. То... Кое време стана? Но сега ще станем 9-10 часа. Две много важни задачки трябва да направим. Я имам ли още? Имам, бе. Аз съм от джаз, я гледай. Я гледай. Екстра. Така. Много важно. Много важно. Тия двете стълби трябва да ги изчупим. Поне са 200-500 не са и лядо. Ако ги не щупиме, тия ще ни влезнат в засада. И е тази те тук. Това 2000 баса. Ще има яко биени. Няма смисъл да бием тази другата. Те не могат да се качат. Така. Тук сега трябва да сложиме попишепи ротация. Вашата мамка. Какво време да се разправям. Направо ще им сложа. Какво беше това? Добре, бе. Шит, мисля, че се казва. Его е. Тера в устата. Това трябва. Само може да го тестваме даже. Какво пише ротация? Има ли суеци? Това ще го затвориме.
Copy, shape и ротация. Даже няма да се разправям да слагам да го апгрейдвам. Само ще експанднем тук с едно. Това ни свърши това. Хайде още 20 направим. Да имаме 100 дишаме. Е така те. Хайде. Първата жертва идва. Я видим. Ево да те обслужвам. Аре, ма? Къде сте? Ейка се нищо не вижда да ева. Некой види ли нещо? Няма значение. Сложим едно покривче. Мамка ти. Това трябва да го щупиме тогива. Качва ли се? Аре, ява да пробваме това. Яла вам! Удолен е някакъв това. Там съм ти направил път, иди се качи да те удря по китарата. Гледай къде бъска. Качи се. Не, басна ти май. Прави се. Къде е Суик? Къде си, ма? Айде, надушиме сега. Гледай какъв е Суик. Оп, качва се. Айде. Това, така ще ги чекаме. И найдва тук. И аз ги сервирам. Еми, работи ли го, бе? Работи, обаче аз по-добре си бие там от железото, отколко да се сбие тук. Тие да ми не съборят бараката, бе. Нещо ми наресва тук, ти е много зая да бъска по това. Трябва да ги укрепиме тия. Останах с 6 кобълстон. Няма нищо, ай. Това ще свърши.
Те така те ще ги поукрепим малко после и на седмия ден тук те ще седиме и ще ги бъскам отгоре. И сервираме. И много се навъртат покрай нас. Да ги опра. Ева там дебелия. Още един дебел. Ще вайме това. О, това е ферал. Това ме направо на бакара се насера. Бах ти рези. Я вади автомата, бе. Това направо ме. Леле. Право сърцето ми пред надолу газо. Три. Направим 3. Колко ни трябва? Ние ще мога да направим мотор, бе. Сега видим. Малко да го разложим, да вземем от тия древа. Нека се пръжи. Малко тук. Лепил 7. Направя 5, ще имаме и вода да пием, да. Ама между другото... колко 7. Значи темпото ни е на неразден 4. Не е зле. Това сега. Сега видим дали няма привлечеме неко... Знае от тия къде заед. Дай го разговаряме това, че ми е нещо... На очите ми е. Ние ако направим мотопеди, аз ще пробвам то велосипед. Да си го дръжа. Ма направя една стойка на стената и ще го спра там. Има по неко време сигурно ще падне. Имаме само 6 кобълстон. Ти ми кажеш, че... Баго. Правим яйца. Какво направиш? Вземем едно от това. Ние може да правим също работа с тия метални, с тия шитове, листове. Приеме дупки тук.
Айде, бако. Крафтай това. Крафтай това. Така. Сложим този суек тука. Мани, аз кинах от гледана. Бараме камъни. Ние тук отдолу може да си цъкаме камъни. Я ви. Добре, това трябва да е камък. Камък ли? Айде си бъскам нощеска. Камъни и глина от тук може да си тъкаме. Тази кружка ми не харесва, да сложим едно ще движим. Мога да замъглено, но поне... Виждаме какво правим. Това вече е баш си камък. Дали прем трябваше изпия това Blackstrap кофе? Така си направим место за главата. И ако сме късметли, мога да ценим някакво жила с железо или нещо друго. Капа левел 9. Задигаме се. И мога да го изключим, ако ще на фенерчето. И трябва да гори повече. Моля, правим гуми, бе. Заключено да има. Трябва да видим се бане дърти, ако продава. Дай ги сложим тук за сега.
Така. Нямахме ли една гума ние някъде? Една гума имаме. Ако не бях правил това колело. Тия модове, що и държим тук, ми ги сложим у модзо. И аз всички видим за какво е това. APS, това е UPA, USB. Всички. АК-47. Пак това е? Раунд магазин. Магазин size 30. О, не. Cobblestone. Хайде се посмотрим някакво. Това ще ни стигне. Ево още един дебел. Тя си казва, че това е нощта на дебелаците. Ау! Не е само дебел. И брадата е тук. Ай, са, смарат. Айде, идвате като си толкова отворен. Те изтрина тук. Айде, ела ви видя колко сте отворени си. Добър ден. Еге. Къде да се спираш там? Гледай къде се спира. Добър ден. Падна доле. Такъм да ми се закрепиш да те трим баш. Така, ошкембето. Не знам какво си забил там по средата. То качва ли се? Сега ще го обслужим и него. Яла, дъра! Стани. Сега ще паднеш. То си не реси. И това приключи. Ей, това ще работи. Джонката и той иде. Аре, Джонка. Джони, какво направи? Ти се качи и падна. Моля, господин, не ви чакам тук цял ден. Няма значение. Видяхме, че това работи. Това ще има пръстък на пътината. Пръв път в тази игра, на този плейтру,
страх кървенето на време. Да е, тия свечи. Ами, това работи, не ли си? Тия свечи са думнати. Видите там по някое време е блъскат нещо, ама... Това е подробност. И те така...